Ще облицоваме тези стълби с ламиниран паркет. За целта е нужно първо да бъдат подравнени. В случая използвахме два вида замазка. За облицоването ще използваме системата на QuickStep. В случая лайсната ще бъде отпред началото, затова основата се монтира точно по този начин. След като сме монтирали челата и основите, е ред и на самото стъпало. Предварително съм си оставил място, за да мога да пъхна стъпалото под челото. Тук много важно е основата да си спасне точно на мястото. След това пристъпваме и към монтажа на перваза. След като перваза се монтира, чак тогава се слага завършващата лайсна. А ето и какво представлява завършващата лайсна. Може да се дели на цели 5 начина. Във всяка основа има гумено уплътнение, което се слага на лайсната. Допълнително слагам и универсален силикон. А ето го и завършено нашето стълбище.